Чуйте сега, колеги, вече 4 години твоите колеги Моню Монев, Иван Радоев и Юли Вергов поднасят своето кафе с претенция на зрителите. А сега на 26-ти ще го поднесат в театъра на армията. Ето е и Деси Деска. Здравей, какво е това, бе? Какво подържиш? Някакъв Здравей, табор. Гала. Здравейте, уважаеми зрители. Днес влизам в ролята на сервитьор. Тук би трябвало да имам своите кафета с претенция, но това е вода. Защото знам, че тези хора стават рано, пият по много кафета, работят много и затова сега им носят по една чаша студена вода за добро утро. Здравейте! Добре заварили. Айде, на здраве и да сте живи и здрави! Тако е така най-пред... Къде се намира това кафе с претенция всъщност днес? Мен ли питате? Да. Да. Ами, кафето с претенция е много злободневна тема. Мисля, че пиесата разглежда такива човешки взаимоотношения, които без значение дали е писана 60-те, 70-те или се играе сега, темите са едни и същи и ни занимават по същия начин. Началото, когато започнахте преди 4 години с тази постановка, надявахте ли се, че ще продължи с такъв успех и до днес хората чакат с нетърпение? Разбира се, иначе нямаше смисъл да се хващам. Освен това, пиеса написана от Георги Марков, което е изключително важно, няма как да не се играе с успех. Хората мисля, че все още голяма част от тях помнят и искат да чуят текстове на Георги Марков. А има и още нещо, което аз исках да добавя, че е много важно за духа на този спектакъл, че тук имаме трима приятели в пиесата, но имаме и трима приятели в живота, което помага за духа на спектакъла и морала. Така. На времето... Нямам какво да добавя. Няма да приключвам обаче аз. Добре. А на времето е било доста актуално да се изявяват автори, творци, въобще да се показваш в елита, в едни от най-известните софийски заведения. Сега би ли било актуално към днешна дата да покажем себе си в тези заведения? Те вече не са такива, но все пак. Аз не мога да кажа, защото вече много малко хода по заведения. Обаче на времето ходехме по такива тук в центъра разни заведения. Главно в Витис, там тия кафето на Витис. Ма сега не ги знам кои са актуалните, не знам. Не мога да кажа. Да, бе, и в Спартакус сме ходили. Ходили сме, естествено, да. Да, Спартакус, примерно, беше едно такова заведение. Променя ли се столичният нощен живот или ти не го посещаваш? Кажи за нощния живот. Аз, за разлика от тях, го следя нощния живот, понеже знам, че сме в телевизия и нямам право да споделям кои са моите любими заведения, които в тъмната част на нощта, както казват по моя телевизор, са разкошни и пада голяма веселба там. Да, нощният живот е много променен. Е, тук малко по-наблизо ще ти покажа. Нощният живот е много променен. Има все по-симпатични млади хора. Колко такива е... като нас няма смисъл. Ама вие сте си чудесни. Темата за приятелството, както и ти спомена, също е засегната в този спектакъл. Доколко вие сега сте си приятели, разбрах, че на сцената сте такива и в живота споделяте ли си някои неща? Може ли да се скарате дори? Еми, аз това се опитах да кажа, че много е важно, че в живота сме си приятели, както на сцената. Горе-долу. Може ли да му звъннеш, ако имаш нужда, примерно от бор машина? На Мони мога да му звънна винаги, на Иван не толкова, защото Иван ми прави проблем. Първо Иван ми взе колата, оттам да почнем. Да, с която ходихме на турне и сега нямаме кола за турне. И непрекъснато ми звъни по нощите да ми казва, че не е платено на колата гражданската и така нататък. А пък ток става въпрос за другата му кола, защото има няколко коли и мотен човек е. Понеже много досажда, затова не бих му звъннал. Ма защо така е музей колата на човека? Ами защото ние толкова време прекарваме заедно, че аз вече имам чувство, че не сме приятели, а роднини. Защото това е едно непрекъснато пътуване, ходене по заведения. И аз вече имам чувство, че ние сме едни роднини, тримата. Тримата брати и златната ява. По-скоро тримата от запасене, защото има така една екзалтация. Сега ще използвам една друга, една френетичност, когато се тръгне някъде на турне, защото очакването за наслада е само по себе си наслада.
Тоест, говорим за ресторанта след представлението. Аз искам да обърна внимание, те преди представлението говорят за ресторанта, аз не. Защото се концентрирам за предстоящия спектакъл, но искам да кажа, че да допълня към това, което говорихме в началото за тези години, през които се играе този спектакъл. Този спектакъл се играе нескромно, бих споделил, с огромен успех в чужбина. Ние обиколихме, смея да твърдя, половината свят. И българите в чужбина го приемат също толкова добре, колкото и родните са народници на народна почва. И го чакат и непрекъсто ни канят. Дори сега ни предстои пак турне, пак тръгваме и така. Публиката там зажадняла ли е за изкуство, за театър? Много са зажаднели, да ви кажа честно. Чакат с нетърпение и питат подробности какво става там, как е. А вие сега къде ще ходите? А там какво се случва? И така. А това ядете ли го? Това пиете ли го? Защото сме ви го приготвили. Много са мили хората. Какъв въпрос би задал на твоите двама приятели сега? Един от сам? Какъв въпрос? Не знам. Ние непрекъсто си задаваме някакви въпроси, но мен ми е много приятно. Аз мога да кажа, че ми е много приятно с тях двамата, защото иначе нямаше да изкараме толкова дълго време и въобще да е успешна работата. Иначе доста ми досаждат и двамата в интерес на истината. Трябва да честен. Платил си граждански, всичко е точно. Не платих, какво да правя? Не обсъжда, че е купил колата, аз сега да сложа малко съчки, че са го измамили. И е купил кола от какво? От един... Измамник. От един измамник. Да. Движението от ляво надясно и от дясно наляво в кадъра е в основата. Защо? Защото един актьор трябва да е винаги в кадър. Точно така. Добре, каним всички да отидат, да гледат Кафе с претенция, както и още много спектакли. Гледайте на Кафе. Да, благодарим. Гледайте на Кафе, разбира се. Колеги, това е от нас. Благодаря ти, Юли. Нашето Кафе е с готини гости. Тяхното е с претенция. Гледайте и тях на 26-ти в Театър на армията. Додо иска да каже нещо, обаче аз да отбележи, че е много съществена част за драматургията на видеото. Имаше постоянното преместване на Юли Вергов. Да. То от ляво, то от дясно. Да. Това е за актьора, не може да си на едно място. Важното е да си в кадър, като един професионалист трябва да си вътре. Кафе с претенция, те го играеха в Добрич, ние играехме от всички страни в Добрич. Те бяха един час преди нас в друг театър в Добрич. Ние бяхме в летния театър в Добрич и беше много хубаво, защото момчетата в момента, в който свършиха тяхното представление, веднага дойдоха на нашето представление и излязаха на нашата сцена накрая на нашето представление. Направиха ни страхотна изненада. В интерес на истината тогава, както казва Моню, мисля, че каза, за ресторанта след представление. Това щях да питам. Какво беше? Бухемска вечер. Това беше някакво трето представление за град Добрич. Ей, Додо, извинявайте, ти пиеш ли? Аз не пия, за съжаление. И ти ли, бе? Имам опит и опитвал съм просто. Аз от 50 грама стигам върховата форма. Примерно, ако някой изпил литър и половина. Пиеш ли ги тези 50 или не? Не ги пиеш? Въобще не пиеш? Никакъв алкохол. Никакъв. Не, случвало ми се сега, примерно преди 2 години в град Бургас, пак на едно турне, доста отривисто справих с две питиета. По 20. 2 дена ме боля глава. Не са ти правили номер на сцена, ако имаш да пиеш нещо, колеги да ти сипат алкохол? Правили са ми, да, Чочо Поп Йорданов ми направи този. Чочо, да. Знае, със стил. Чочка, да. Добре, дайте да обаче се върнем тук и... Да, аз, понеже казахте, че е много важен човек да е в кадър, ще дръпна малко кадъра към мен, за да напомня на зрителите, че имаме активна игра в профила на предаването в Инстаграм, която е съвместно с Fashion Days, защото там черен петък вече започна и може да спечелите в рамките на тази игра 3 ваучера по 300 лева за пазаруване в Fashion Days. Искам да ви прочета само набързо, колеги, понеже питаме зрителите какви са мили подаръци, които са правили или получавали. И Стеляна Драгова написала, че най-милият подарък е бил поканата да стане кръстница. Аз съм имала абсолютното удоволствие 2 пъти в живота ми да стана кръстница и това наистина е един от най-милите подаръци, който така да ги наречем подаръци, който някой може да ти направи. Скъпи зрители, следете играта и участвайте.
Чудесно. Сега може ли да видим една реклама? Да, може. Добре, айде, сега. Все едно пък, ако не ти позволим, няма да я пуснеш. Ама точно ли да... Ама да, куртуазия, ние сме си близки, да. Аз няма да я пусна, но ще... Чудо.